по-добра линия, която му подобрява качеството, както казахме, двойно, ако са си намали пропадането на половина, пак е на далавер. Удължи си пътя, тук с 15, тук 15, общо 30% спрямо правата линия, пък е летял много по-ефективно. Това е нещо, което не е за подценяване. Аз като цяло доста криволича. Ако видиш някакви химна условия, естествено ще минеш там. За какво да цепиш по правата линия, като мога да минеш по някаква линия доста по-енергийно ефективна. И не мисля, че това води до някакви загуби. Пътя не се удължава чак толкова много. Ако всичко е добре планирано, нали, така по-утрално се отклониш, по-плавно се върнеш, не ти се удължава чак толкова много пътя. И друго нещо, се бях сетил да кажа, малко така е отклонение от темата, но отдей като говорихме, че хората си мислят, че скоростта идва от бързото крило. Така че масово така си такова впечатление живеят. Има го и момента, дали ще сложа баласт да съм по-бърз. Значи, баласта чисто от гледна точка на летенето, не говорим вече за как се чувства крилото, как е управляемо, въобще как го чувстваш и колко ти е комфортно да летиш. От гледна точка на това как изменя скоростите полет, има две страни на нещата. Дали ти помага или не за по-добра правилна скорост. Значи, всички хора трябва да са го чели това и са наясно, че аеродинамичната сила зависи от скоростта на квадрат. Тази сила, която компенсира теглото, естествено. Тоест, ако увеличим теглото с 10%, слагайки някакъв баласт, 10 кг, примерно, общо, това ще ни доведе до промяна в скоростта с 3,3%. Нали? Това става дума, че скоростта е пропорционална, т.е. обратно, че аеродинамичната сила е пропорционална на скоростта на квадрат. И какво се случва? Значи, летейки с 50 км в час, с 10 кг баласт ще летим с километър и половина по-бързо. Това не бих казал, че е някаква козна работа. В пропадането пък да не говорим, там разликите са нищожни. И това, че нали, аз го претоварвам тъна много, това не идва от това, че тъне много, това идва от следващия момент, който повечето хора го забравят. Че радиуса на завоя е пропорционален на скоростта на квадрат, т.е. е пропорционален на на това. И ние с 10% повече тегло, със същия крен правим 10% по-широк завой. И тъненето идва от там всъщност. Значи, или обикаляме по-широко, или за да обикаляме като другите, стягаме повече и вече тънем повече. Но радиуса на завоя е пропорционален на нашето тегло и ако сложим, както казах, 10% баласт, ние вече обикаляме с 10% по-широко. Оттам идва момента и аз бих казал, че е така едното за сметка на другото. Летим нали, малко по-бързо, ама се вади по-трудно. Особено, значи ако има някакви техники като стабилни силни, няма никакъв проблем. Може да е 30 кг баласт. Ама ако трябва да въртим тясно в някакви по-трики условия, баласт по-скоро ще ни пречи. Освен ако не ни помага да си управляваме крилото. Защото крилата е така доста различно като усещане, натоварени в различните си части на тегловия диапазон. Аз винаги съм летял крила по средата на тегловия диапазон. Винаги. Никога не съм ги товарил, не съм ги претоварвал. Просто защото искам да съм възможно най-пъргав в по-тесни завои и да не трябва да се боря с трудни условия, да не мога да се задържа в тях. Това за баласта, защото също съм забелязал, че хората имат грешна представа за това какво води слагането на баласта или съответно летенето по-нето. Аз пак повтарям, лета по средата ми, дори на седящото си крило. Значи пробвах го на горна граница, нали, по-добре се чувства на влизане в тебе. Не прави такива камбани. Ама това пък не е чак толкова. Не съм свикнал. Пак си го лета на 95 кг по средата. Това е. Всъщност разказах горе-долу каквото се бях сетил от моят скромен опит. Ако някой има нещо да пита, на което мога да отговоря. Само да го кажем по тази текст, ако пилота тежък на пилот по-близко до горната граница, всъщност...
губи възможността да катери в слаби условия. Защото или трябва да стяга повече завоите и наистина да тъне повече, което вече може да не е достатъчно техниката да го носи нагоре. Или трябва да обикаля по-широко, което пак може да значи, че не може да остане в техника. И пълните представа, техниките са доста тесни създадени. И аз гледам да въртя максимално тясно. Другото, което аз сетих да питам, циклите на термиките и на облаците, гледаш ли ги, преценяваш ли ги? Гледам ги, много трудно ги преценявам. Значи, това е... Късмет ли? Много е късмет. Значи, когато се дава в равното е точно за това. Тръгвам към едни облаци, те се разпадат, следващите пак се разпадат и работата свършват зле. Почти всичките ми отдавания през равнината са такава схема. Нали, харесвам някакви облаци, обаче докато стигна там, вече и още отгоре виждам на къде тръгват нещата, защото и следващите, и те по същия начин, така прави един зигзаг и се озовавам някъде. Важно е да се гледа циклите, определено, но човек трябва да изгради някакъв опит с това нещо. Аз след преди планини, а там цикли почти няма. Да не кажа, че съвсем няма. Те термиките си извират на едни същи места. Непрекъснато. Да. Може да не е непрекъснато, но отслабва, усилва се, знаеш, че там отиваш и се намира съвсем предвидимо по формите на релефа, а не чакаш този цикл. Значи това е наистина, да, много е важно за равнинното летене, но аз не го мога. На късмет ми се получават това неща. Понякога просто върви с вълната и всичко си е прекрасно, докато тя не си смени нещо. Как си на ход, бе? Път спираш на всякъде. Да. Някакви други въпроси? Аз искам да питам, когато извъртиш една термика до базата, в коя посока спрямо вятъра я напускаш? Ако летиш по вятъра право, по вятъра или право директно, изобщо не. Значи, че съм ги тия теории, че трябва да заобиколиш така най-голямото пропадане, ама не съм пробвал, често казвам, да видя дали води до някаква разлика. Там въртъва, аз. Такива теории, между другото, са най-разпространени в делта средите. Ами да, имало това. Действото безмоторното летене по-скоро. Сигурно има някакъв резон в тази работа, но... Не съм се старал да съм чак толкова оптимален. То, нали, тази логика трябва от другата страна термиката да се засила през нея, да излезе вече на скорост. Ако трябва да гледаме нещата, нали, вече в детайли, човек летейки оптимално, трябва много неща да прави. Аз просто се возя. Това е. От това състезание се вижда кое е оптималното. Няма такива. Директно свърши най-силното. Да, вземе ли да отслабва термиката, то там ще загуби човек. Вземе да се чуди, да сяда на бускане, да такова, да направи 5 вити, след тия 5 вити с още 5-15 секунди. Даже повече от 20. 20-25 секунди е едно аз между другото, като върту, точно съм си правил този експеримент да броя. За 15 секунди средно правя едно кръгче. Значи явно въртат по-тесно. И то без да се, нали, не е нещо да съм се твърдил спирала. Нормално като се върти, 15 секунди ми е едно кръгче. Тук с по-голям. Аз нещо да кажа. Аз въобще никак ме няма на теории. Сега ти както обясняваш на теория, аз вчера не аз обяснях някакви работи, има по-практични. От моята гледна точка да кажа, хубаво е, нали, да ги знаеш всякакви такива теории, ама все пак трябва човек да знае, че практиката, според мен, практиката си е най-важаща. Да кажем, най-крещящия пример за мен е това с скоростите. Ако искаш да разбереш кое е най-ефективно, отиваш на едно силно състезание. Ама не на което и да е, нали? Отиваш на едно силно състезание и там виждаш кое е най-ефективно. Общо зато да, има фулма. В този пример, ако има малко ветрец, ако има всъщност по-силни условия, това вече всичко измества нещата към по-голямата скорост. Нали, едни яки пропадания между червите и петици, като е заджасат надолу, пак е бързата скорост.
Тук с този пример искам да подчертая, че не е толкова важна скоростта за парапланера, а как катерим. Значи от катерене ще загубим най-много, ако сме някакви, наистина най-много. Това може би е вярно до някъде, ако не са състезателни крилата. Също не може би. Не, за всички крила е така. Много са ограничени като глайд нашите крила, изобщо няма нищо общо с безмоторни. Ние много време, просто преобладаващо време губим в катерене. И това, ако това нещо оправим оптимално, това най-много ще ни донесе ползи в скорост. Колкото по добро едно крило общо взето, толкова те не са чак толкова фрапиращо по-добре. Толкова по-малко не губи на висока скорост. И нали, тия глайдове, дето всички гледат като се избират крила, те също са... На тази скорост никога не го летиш. Няма смисъл, защото това не ти е някаква скорост, на която точно не минаваш от термика на термика с тази скорост, дето ти е примерно 10 или не знам колко. А ти си караш на висока скорост. Пак представи си, че ти лети с качество 8, не би било 7-8 долу в успех. Това пак ти веднага ти говори, че ти всъщност много време катери, за да покриеш разстояние. Не си с безмоторника, който ти с 30, с 40. Аз честно казвам, нямам никаква представа с колко скъп глайд. Просто съм видял, че ако летиме на минимум двойки, това дето с двуредовите крила, това дето лети на по-малко от 60 км в час и става много бързо. Много бързо. С моето и твоето крило. А с другите там вече не е така, защото като дадеш пълна газ с някакво, с 4 реда върви и по-малка източност, там вече губиш доста повече на висока скорост и това е моето мнение. Защото съм го видял просто на практика. Това повечето хора не летят с такива крила, че стават по-сложни неща. Аз също се мнение, че си на умерена скорост, около средата на спид системата и въобще и по-лесно усещаш, ако не се случва около теб. Аз нужно като събера махарите и сетки, аз направо усещам кога минавам през термика. Дали останата на мен направи на кълбет. Изобщо не мога да усетиш такова някакво унасяне на някъде, поне аз не мога. Но тя ако не е за човека, за какво ти е да усетиш? Само те разсейва. Някакси по-добре се получават нещата на една по-умерена скорост. И че и поне за условията, които ние летим, рядко има такива свирещи нагоре петици и шестици. Все въртим някакви рой половина, па две, па тази стане три за малко. За какво да бързаш, като те всъщност условията не са толкова бързи? Ти така и така ще се една термика се бъдеш по 10 минути в нея. Това, че ще спестиш една минута от една точка до друга, като летиш 10 км в час по-бързо. Не е чак толкова много. По-добре да наблегнеш малко на катерене. И на това да минеш от някъде, където някак се може да пропадаш толкова. Значи това е не по-малко важно от катерене. Само, че като си сам няма как да го прецениш. Получава се. Ако има други наоколо, виждаш, обаче сам. Аз пък винаги сам не интересни. И дори ми е по-добре, защото като се събера в някакъв на термика, никой не ще да върти точно както аз искам и се града. Се обикара, нещо се засичаме и накрая се чезвам, защото искам си намеря моята термика. Но между другото само с стоил. Единствено с стоил мога да въртим синхронно, постоянно, заедно и никой да не бута другия. Явно въртим еднакво тясно, аз това си го обяснявам. Иначе постоянно застигам някой, трябва да правя някакви маневри, изпадам, айде пак го застигам, айде тук го изрежа за вода отвътре да ми изпреваря, защото ми издразнил. Така и не става. Просто не става, аз не мога да с други хора. Не ми се получава изобщо. Защото другите не въртат толкова добре. Аз не мога кажа, че върта много добре, но определено върта по-тясно, защото така си мисля, че трябва. Върти си много добре. Това е цяло и затова не ми се случва да с други хора. Обикараш се тук за Витуша, насам там. Но това с да минеш по някакви линии не се тече толкова нужно други хора. Цяло се получава. Особено при много не. Аз трябва да съм забелязал, че кръвно върва да не така понякога. То се усеща нещо, бълбука, нещо става. Някакви 0 с 0,3, 0,5, и изведнъж ще спаднеш, като си
спадна от тази страна, върни се наобратно, мога да вече пак. И така се получава с някакво криволичене. Ми се е случвало много пъти, да не много дълго време с малко подпадане. Просто е така на някакъв усет, нали... Крилото аз го пускам между другото много, изобщо не му... Като върва на някъде, може да се каже, че не го държа изобщо. Висят ми там ръцете, но не държа нищо. И като кимна на някъде, тогава нещо. Мисля, ако нещо страшно вземе да става, се включвам в играта, но иначе го оставям да си шари само. Накъдето на тях. Той си знае. Да, печели по-добре се получава. Да си разходиш кученцето и си го оставиш. Аз като тръгна така и то винаги намери термик. Вече само му пречи. Нали, ако си махна съвсем ръцете и то си много значи знаете да държи. Мога да направим нова дисциплина летене на сляпо. Който първи пите спирачки губи. Без ръце. Да се не падна на състезанието. Мога да имаш някакво радарче, такова аматьорско и ти казва, ако наближаваш препятствие, след пип, тогава не трябва да отиш. Но да, това също е един вид съвет, значи не го така насочвайте много на където искате да върви. То си така си се нагажда крилото. Аз си го пускам да си шари на равна ясно, да ме носи само там. Поне да мен се струва, че се получават така неща. Нали, не да съм си втълпил, че точно трябва да ига и да го ръгвам постоянно в тази посока. Някой друг нещо пита? Добре. Ники? Време за Много благодаря. Много полезно бери. Надявам се да е било. Признанието на един от болните. Thank you.